Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Демонтажът на паметника на Съветската армия в столицата започва. Какво ще се случи с фигурите? На този етап те ще бъдат преместени на държавен имот, така че ще бъдат строго охранявани. Конституционните промени влизат на второ четене в ресорната комисия. След 9 годишна пауза възстановиха емблематичния нощен влак Берлин-Париж. Този нощен влак е символ на повече Европа, повече щадящи климата пътувания, повече сътрудничество между нашите железници. Символ на бъдещето на пътуването. Това е посетил нас 12 на обяд. Добър ден! Започва демонтажът на паметника на Съветската армия в столицата. Преди дни областният управител на София Вяра Тодева издаде заповед той да бъде обезопасен, защото е опасен. Тази сутрин около паметника имаше засилено присъствие на полиция и жандармерия. Какво се случва в момента там, ще ни каже Върсен Тъкворян. Добър ден! Малко след 10 часа започна демонтажа на паметника на Съветската армия. За целта на място е изпратен кран, който ще премахне скулптурите, които се намират върху паметника. От рано сутринта има засилено полицейско присъствие около паметника. Фигурите ще бъдат премахнати на етапи. От областната управа уточниха, че към момента е взето решение те да бъдат преместени в държавен имот, който се намира на територията на София, но не стана ясно към този момент кой е този имот. Вижте подробностите. От 70 години този паметник никога не е реставриран, така че ние възложихме това обследване и резултатите показаха, че в резултат на времето са се получили сериозни пукнатини във фигурите. Къде ще бъдат преместени фигурите, защото стана ясно през вчерашния ден, че те няма да могат да бъдат събрани в музея? Ами на този етап те ще бъдат преместени на държавен имот, така че ще бъдат строго охранявани. Становището експертното беше изготвено именно от скулптора Марин Марков. Има сериозни пукнатини, които на места сигурно са до 4-5 см. По цялата дължина се разцепили. Основната причина за това е, че едно време паметника, като е монтиран, са наляли бетон в краката на фигурите. И вследствие на това тия години наред прониква влага и леда разрушава метала. Ще трябва да се дигнат още 2 или 3 нива в зависимост от оперативната височина за работа, за да могат да има досег на работниците до съответните фигури. Недоволство от гражданите се забеляза още в ранните часове на днешния ден. Към този момент все повече хора се събират тук около паметника на Съветската армия. Недоволните обградиха паметника още в ранните часове, а сред присъстващите беше и Майя Манова от левицата Изправи се БГ. Ето какво заяви тя пред нашата камера. Зад гърба на гражданите, страхливо и незаконно, властта на сглобката, централната и столичната такава, започва действия по бутане на паметника на Съветската армия. Следим изявите на областната управа. Това, което публично беше обявено пред столичани, беше, че предстои провеждането на обществена поръчка, с която да бъде избран изпълнител на уж ремонтните работи, демонтиране на фигурите от скулптурата. От Възраждане изразиха също своята позиция. Те са категорични, че ще предприемат всякакви действия, дори такива на ръба на закона, за да запазят паметника. Вижте още.
днес сме предприели е сигнал до прокуратурата, чрез който искаме да бъдат проверени всички действия на длъжностни лица, дали спазват закона. Защото прекалено много от процедурите, които вървят около паметника, на първо място са скрити и на второ място изглежда, че са на ръба на закона. Не е ясно съвсем собствеността, не е ясно точно кой отговаря. И така, от днес официално се даде началото, старт, ако може така да го кажем, на премахването на паметника на Съветската армия. Процедурата е в срок до 59 дни да бъдат премахнати скулптурите. Нашите екипи остават на място да проследим как ще протече днешния ден. Върсен Тъкворян за предстоящия демонтаж на паметника на Съветската армия в столицата. 6 месеца след началото на управлението на кабинета Денков Габриел, премиерът Николай Денков отговаря вече повече от час на Фейсбук страницата на Министерския съвет по актуалните теми от деня. Той отново подчерта, че по темата Шенген България ще продължи досегашните си действия по охрана на външните граници на Евросъюза, но със сигурност няма да приеме допълнителни условия. Приемането на страната ни в Шенген по въздух означава за българските граждани повече удобство по летищата и по-малко опашки, обясни премиерът. Това, което не решава, е проблема с големите опашки по сухопътните граници, което е най-вече проблем за бизнеса, трябва да подчертаем. И това е проблем не само за българския бизнес, това е проблем и за австрийския бизнес. Затова продължаваме преговорите с идеята, че можем да напредем и в тази посока. На зрителски въпрос, готови ли са България и Румъния да заведат колективен иск срещу Нидерландия и Австрия в съда на Евросъюза, за да покажат, че тези страни не могат повече да се подиграват с нас, премиерът Денков отговори, че трябва да бъдем прагматични, защото съдебни процеси ще отнемат години, а в това време България и Румъния ще бъдат блокирани. За мен е прагматичният подход следващите дни са преговорите, но също така в тези преговори, аз ще кажа съвсем ясно на колегите си и на канцлера на Австрия, че ако няма разбиране на българската позиция, това със сигурност ще се отрази на отношението на българите към Австрия, към австрийските фирми. Това не е добре за тях. И аз мисля, че това също ще бъде разбрано. Преговорите ще продължат до последния работен ден на тази година, посочи още премиерът. Според него реформите в образованието и здравеопазването означават съществени промени, нещо за което до момента всички само са говорили, но нищо не са направили. В началото на следващата година се очаква да пристигне оборудването необходимо за по-бързи тестове за наркотици на шофьорите. Осигурени са и средства за магистрала Хемус, като до година се очаква съществен напредък. Работи се активно и по редица други важни инфраструктурни проекти. Над 60 милиона лева ще бъдат дадени допълнително за култура в бюджет 2024 година. Това заяви лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов в град Раковски. Там той откри нова детска градина и заяви, че общините са най-важното нещо, което държи правителството. От думите му стана ясно, че в партията му работят с експерти по предложението на ППДБ решенията за обществените поръчки да се взимат от Здравната каса, а не от министъра на здравеопазването. Утре с Кирил Петков ще го съобщиме заедно, защото заедно го правихме вчера с Асен Василев. Тези 60 и няколко милиона, които за култура допълнително ще се дадат. Защото вчера с Кирил Петков, като правихме и другите разговори, поканихме Асен Василев да дойде, колегите от ДПС бяха. Не можем да допуснем да се бутат културните дейци, нашите артисти с полицията. Това е грозна работа. Затова пък ние направихме някои други отстъпки от страна на ГЕРБ в бюджета, които искахме, за да се получи нещо, което в една подобна ситуация удовлетворява максимално партиите, които ще гласуват, както и снощи, за бюджета. С Кирил Петков, с Данчо Цонев, с другите колеги, който иска, ще кажем, има още няколко неща, които сме се договорили. Обещах на господин Петков и Асен Василев да помислиме по тяхното предложение. Не министъра на здравеопазването, а касата да прави обществените поръчки. Мислиме върху това и аз разговарям с експерти.
На извънредно заседание депутатите гласуват на второ четене данъчните закони. Предложението ДДС за ресторантьорите да остане 9% и през следващата година прие на второ четене бюджетната комисия в края на миналата седмица. В същото време преференциалното ДДС за туроператорите да бъде удължено с още половин година беше отхвърлено. В закона за местните данъци и такси парламентарната комисия отхвърли предложението на всеки две години общините да променят данък сгради. На първо четене депутатите отхвърлиха предложените от Министерството така нареченият донос-бонус, както и данък върху бакшиша. Комисията по конституционни въпроси ще заседава извънредно през почивните дни, за да разгледа промените в основния закон и да се гласуват в зала преди коледните празници. Повече сега от Милена Кирова. Добър ден от Народното събрание. Срока за предложения преди второто гласуване на промените в основния закон изтича този петък. Ето защо комисията ще заседава в събота с опция това заседание да продължи и в неделя, докато не се изчистят абсолютно всички детайли. Като вносителите казаха, че ще се прецизират текст по текст. Така, например, се очаква да се увеличи списъкът от хора, измежду които ще може да се избира служебният министър-председател, тъй като знаете в първоначалния вариант беше вписано, че ще може да се избира измежду трима души. Вижте още какво стана днес на комисия. В петък, когато изтича крайния срок, да имаме консолидирани предложения, доколкото това е възможно, защото изменението на Конституцията не е дело на някакво мнозинство в Народното събрание, колкото и да е голямо то, а все пак въпрос на консенсус. Аз не знам защо сега на мен ми се случва. 18 часово заседание на Правната комисия по приемане на изборния кодекс, което изобщо не желая да се случва. И сега заседание на комисията по конституционни въпроси в събота и неделя. Нямам против да се работи събота и неделя, просто при положение, че срока за предложение между първо и второ четене изтича в петък. Ми се искаше да има поне малко време, в което обществеността да прегледа предложенията, които ще бъдат внесени, да даде някаква обратна връзка, която ние да имаме предвид, когато разглеждаме вече законопроекта на второ четене в комисията. Стигнахме до консенсус и по въпроса, че трябва да отпадне втория мандат за главния прокурор, за двамата председатели на ВКС и вас, че ще се върнат указите на президента при назначаване и освобождаване на тримата. Да работим по създаването на някакъв съвместен формат на взаимодействие между Висшия съдебен съвет и Висшия прокурорски съвет. А от БСП организираха среща, дискусия с експерти и с участници в Великото народно събрание, приело Конституцията през 1991 година. Отляво отново повториха своите притеснения във връзка с промените в основния закон, а министърът на правосъдието по време на тази среща отново пък постави акцент върху независимостта на съда и прокуратурата. Вижте. Всички становища на професионални гилди, на неправителствена организация, на Венецианска комисия са отрицателни. Доколко обикновено Народно събрание е в правото си да променя някои от текстовете в Конституцията, защото ни се струва и от експертизата на много хора, които чухме, те са от компетентност на Велико Народно събрание. И крие ли това риск да бъдат обявени за противоконституционни, ако някой след това обжалва тези текстове? Имаме промяна в разбирането в европейски мащаб какво означава наистина независима съдебна власт и как да бъде гарантирана тази независимост. Имаме, бих казал, повишаващо се ниво на тези стандарти. Мотивите в момента на инициаторите, на носителите на тези конституционни промени са да се съобразим с тези ключови стандарти за независимост на съда. Вносителите на конституционните промени очакват те да бъдат атакувани в Конституционния съд от опозицията, а и от президента, особено в частта, която засяга неговите правомощия. Милена Кирова за промените в Конституцията. Бившият депутат и министър Весела Лечева обяви, че напуска ръководството на БСП. Лечева е член на Националния съвет. Решението да се раздели с партията съобщи пред областния съвет на БСП в Велико Търново.
Служители на ръководни постове в МВР и СДВР, представители на столичната община и организатора на протеста срещу БФС в средата на ноември ще бъдат изслушани във временната парламентарна комисия, която изяснява всички факти и обстоятелства около демонстрацията. Това беше решено на днешното заседание. Освен това ще бъдат изслушани хора, които твърдят, че са ставали жертва на полицейски произвол, но и служители на МВР, които също свидетелстват за насилие срещу тях. Една от целите е да се изясни има ли нормативно противоречие и ако такова се констатира, да се предприемат действия за законови промени. Служители на Агенция социално подпомагане в цялата страна днес спряха работа за час в знак на протест. Социалните работници настояват за увеличение на възнагражденията им и за справедлива оценка на техния труд. Галена Паскова включваме сега от Пловдив с още подробности за исканията на протестиращите социални работници. Добър ден! Пловдив, София, Благоевград, Варна бяха само част от градовете, в които социалните работници днес излязоха на протест точно в 10 часа. Какви са исканията им? 30% увеличение на разходите за заплати с приемането на бюджета за следващата година. Осигуряване на средства за защита и корекция на зрението на работниците и служителите, актуализацията на размера на средствата за представително работно облекло, както и да има минимално изискване за образователна степен при назначаване и това да бъде бакалавър. Колегите социални работници от София, освен тези искания, също настояха за осигуряване на охрана и паник бутон. В Благоевград пък казват, че с увеличението на минималната, на увеличението на заплатата, всъщност техните вече са равни на минималната работна заплата. Във Варна заявиха, че в последната година с COVID-кризата, с бежанската вълна от Украина се налага да работят извънредно. В Пловдив пък казват, че няма млади кадри, има текучество, няма желаящи за работа и хората напускат заради именно ниските работни заплати. Нека чуем повече. Това е национална едночасова стачка на социалните работници, която е със спиране на работа, защото социалните работници получават заплати близки до минималната работна заплата, която през 2024 година ще стане 933 лева. Заплатата ми е направо обидна, но стоя, обичам си, мога да кажа и аз работата. Имам много мои колеги, с които започнах, напуснаха и си намериха в други сфери учители, където повече се заплаща. Знаете, че постоянно се намаляват бройките в администрацията, което съответно това, нали, води до претоварване на останалите служители, които работят. Протестиращите социални служители и работници от Агенция социално подпомагане заявиха още, че ако исканията им не бъдат чути, те ще преминат към ефективни стачни действия. Румене. Галена Паскова за предупредителната стачка на социалните работници. От света. Поредно нападение срещу кораб в Червено море, извършено от йеменските бунтовници. Крилата ракета с наземно базиране, изстреляна от Йемен, е поразила търговски танкер. Нанесени са щети, но няма пострадали. На помощ на атакувания кораб се отзовал американски разрушител. Хутите заявиха, че ще нападат всички кораби, насочващи се към Израел, независимо от тяхната националност. Танкерът е плавал под норвежки флаг, бил е натоварен с растително масло и биогорива в Малайзия и насочен към Венеция. На този фон и тази нощ продължиха сраженията между израелските сили и Хамас в централната част на ивицата Газа. Постоянни представители в Съвета за сигурност на ООН посетиха граничния пункт Рафа. Еднодневната неформална визита е организирана от Обединените арабски емирства и Египет и се осъществи след ветото наложено от Съединените щати и проекто резолюция в подкрепа на ново прекратяване на огъня. В нея участваха десетина посланици от страни, като Русия и Великобритания, а Вашингтон и Париж не изпратиха свои представители. Международния валутен фонд обяви изплащането на Украина на 900 милиона долара в рамките на плана за подпомагане на страната, който е в размер на 15 милиарда и 600 милиона долара. Президентът на Украина Володимир Зеленски посети централата на финансовата институция за среща там с нейния ръководител Кристалина Георгиева. Зеленски благодари на МВФ за подкрепата и допълни, че Киев работи по прилагане на препоръчените реформи. Фондът повиши прогнозите си за брутния вътрешен продукт на Украина за настоящата година до 4,5%. Инфлацията продължава да пада и през ноември е била 5,1%.
Много страни по света биха ви завидели за това постижение. С всеки изминал месец управлението на страната ви укрепва. Силната подкрепа на обществото в борбата с корупцията е впечатляваща. Ще продължим да работим в тясно сътрудничество с Украйна и ще продължим да призоваваме тези, които помагат на страната, да останат непоколебими в своята финансова подкрепа. Наистина показахме, че можем да реформираме страната си в условията на война и това е огромен успех за нас. Второ, увеличение на брутния вътрешен продукт по време на война, повече работни места, повече хора, които се връщат. Страхотно е. Благодарни сме им, както разбира се и на американските и европейските ни партньори. А у нас проблемът с водоснабдяването в ямболското село Стефан Караджово остава. Заради безводието вчера, мъж се опита да се изкъпе в местното ВИК. А днес вода има в част от селото, но хората продължават да протестират. Близо седмица жителите от село Стефан Караджово останаха без вода. Снабдяват се от местния минерален извор за пиене и за хигиенни нужди. Причина за безводието е аварирала помпа при смяна на водопровода. От 7 дена нямам вода. Моя мъж се връща ми от гората от работа. Кални, мръсни, всеки ден. Може ли не с едни и същи дрехи да тръгваме? Кой век живеем? До нас, дето купаха канализацията. Оттам взимам вода за туалетната стана. 6 дена. Заради липсата на вода в селото, млад мъж опита да се изкъпе в местното ВИК. Днес спора продължи. В него се включиха и бивши служители на дружеството. ВИК-то, как няма да има една втора помпа, която да стане такова проблема? Да се задействат нещата от по-високо ниво. Аз го оценявам. И кмета се на тук. За да може да дойде помпа, че кмета да говори. Преди да дойде с къде е тази техника? Коя техника ми говориш ти пък? Водопровода в почти цялото село се подменя. От ВИК са поръчали нова помпа. Очаква се тя да пристигне на 20 декември. Монтирахме временно помпа. Резервуара водоема, който е на селото, е пълен. Зареждаме високата зона сега в момента. И това, което се каза, не е истина, защото ако отидем на място, ще видите, че вода има в високите зони. След 10 ще пуснем вода и в по-ниската част на селото и да се надяваме, че тази помпа, която в момента монтирахме, ще издържи до поставянето на новата помпа. Жителите на Стефан Караджово подготвят подписка до областният управител за трайно решаване на проблема с безводието и за отстраняване на началника на местното ВИК. Тъжна вест. На 93 години ни напусна световно известният карикатурист Милко Диков. Роденият в Троян, майстор на политическата и на еротичната карикатура, е лауреат на множество конкурси, печатал е в десетки издания. Той беше майстор на карикатурата, който умееше с няколко удара на молива да предаде остроумие, сатира и социална критика, написаха негови приятели във Фейсбук. Девет години след спирането му, емблематичният нощен влак между Берлин и Париж беше възстановен. Министри, ръководители на националните железници и други официални лица присъстваха на специална церемония преди първия влак да потегли с нощи от германският град Берлин към френската столица. Точно в 20 часа и 18 минути нощният влак потегли от Берлин, за да пристигне по график в Париж в 10:24 тази сутрин. След почти десетилетия отсъствие, интересът към нощните влакове се завръща и билетите по празниците вече са разпродадени. Първоначално влакът, свързващ столиците на Германия и Франция, ще се движи три пъти седмично, а през октомври до година линията ще стане ежедневна. Днес става дума не само за френско-германско приятелство и носталгия по един почти забравен начин на пътуване. Този нощен влак е символ на повече Европа, повече щадящи климата пътуване, повече сътрудничество между нашите железници. Символ на бъдещето на пътуването. Ще продължим да превръщаме влака в елемент от визията за Европа, от която се нуждаем в момента, с положителни проекти, проекти на бъдещето, проекти, които да ни свързват и обединяват повече, отколкото да ни разделят и които заедно да създават тези силни, споделени спомени. Спомени, които ще са част от нашата общност за следващите години и десетилетия. Влакът е част от марката NightJet на австрийската ЖП компания и ще бъде под съвместното управление на германските, френските, австрийските и белгийските железници. Като част от вагоните ще продължават от Париж за Брюксел. Френското правителство инвестира близо 100 милиона евро за да съживи линията. Билетът за спално място във влака между Париж и Берлин е на цена 92 евро и 90 цента, при условие, че е резервиран достатъчно рано. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg. Усмихнат следобед.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.